И здравейте, приятели, аз съм Моника. Днес ще бъдете 1 час 2 минути повече и по-малко може. С мен ще бъдете, ще се разкараме до парка, ще ядем сладолед, ще ви покажа къщата на моите кръстници и все такива неща. Много се радвам да ви покажа също и новата къща на моите кръстници. Обичам ви, чао! И хора, отиваме на парка с една моя приятелка и ще отидем на парка да се разкараме. Ще си вземем сладолед. Гледайте до края на видеото да ви покажа цялата къща, също и банята и кухнята. И абонирайте се с камбанката, поставете един лайк и до после. И така, хора, почти сме до магазина, отиваме, тук сме на центъра. Ще отивам на някой парк, първо отиваме да вземем нещо за ядене, за пигини, защото е мега топло. Аз мисля вода. Да, ето там има една люлка, една парзелка, а там има повече неща. Айде, чао, защото не пускат в магазина да снимаме. Хора, за такъв сладолед, в магазина сме. Така, хора, да почваме. Взехме си сладолед, аз имам една вода. Сега си взех сладолед. Ето я. И ще отиваме към парка. О, този парк е по-голям. По-голям. И ще отидем, ще си дадем сладоледите, ще им да можем да си говорим нещо, да седим на сянка. Защото вкъщи ни писна вече и е много мега топло. Да, карахме да чистим, да карахме да чистим, поне избягахме за малко. Да. Има хора там. Колкото има хора, ние не сме ли хора? О, искаш да изключим на тази пейка? Не. Ай, там да. Не пощадам. Добре, хора. Сега ще стъпя. Така, хора. Ето, ние сме на парка с една моя приятелка. Няма стимай, не съм гроза. И ето тук те ще го префера. Аз взех такъв сладолед. Кажи сладолед. Такъв си взе. Тоест не ме е приятелка. Братовчетка. Добре, как да е? Аз всички са заеби от това. Не долу, мам. Той се разпи. Еми да. Какво мислиш?